Айша, защо участвате днес като служител на Фемин в този ден на обучението? Кариерно събитие на тема професионално обучение е от голям интерес за нашите участнички. Много от тях имат желание да получат съответното образование. Днес присъстват около 10 от нашите участнички. Темата обучение обикновенно се свързва с млади хора. Въпреки това, в Фемин участват и по-възрастни жени. Има ли смисъл да бъдат тук? Абсолютно. По-възрастните трябва да имат също възможност да се обучават и да получат професионална квалификация. Имат това право дори и по закон. С професионална квалификация човек винаги е по-конкурентно способен на пазара на труда. Има различни възможности за обучение. Обичайно се провеждат в предприятия. Агенцията по заетост предлага опция за финансиране, например за професионално преквалифициране. За участничките в Фемин би било изключително интересно. Има най-различни предложения, както и възможност за обучение на непълен работен ден. С какво може да допринесе обществото относно професия и образование за жените от Фемин? Ние бихме могли да подкрепим жените, които се обучават. Например, на жените, които посещават езикови курсове или курс по математика в училище, ние можем да осигурим допълнително обучение, както и работим в педагогическата сфера с цел подкрепа и справяне с трудностите. Какви възможности предлага паритет на сдружението за обучение на възрастни? На жените с миграционен опит. В рамките на доброволна дейност, например Доброволната социална година или Националната доброволческа служба, жени с или без миграционен опит могат да се включат в работния процес в социални учреждения за 1 година. Не е от значение какви са познанията им по немски или от колко време са в Германия. Те получават възможност да продължат обучението си или да останат дългосрочно в тези учреждения. Доколко доброволната социална година може да бъде интересна за участничките във Фемин? Много жени проявяват интерес да работят с деца, но за тази цел трябва да завършат обучение, което отнема време. С помощта на доброволната социална година те имат възможността да работят с деца и това е много добре, защото по време на тази година те ще могат да учат немски език и в същото време ще натрупат практически опит.